Ще покажа нов преглед на песте. Пятник, класик, червено. Ще покажа и на синьо в някой друг епизод. Ами те не са пластикови, в смисъл имат малко, но не са 100% пластикови. Аз не обичам 100% пластикови, защото ветрилото и разтилането не могат да стават. В случай това е моето тесте, което аз си обичам и жокерите ми няма за жалост. Но на синьото те са едни и същи, на синьото и на червеното. Така че на високите карти няма много особено нещо. Но са се постарали хората да ги направят хубави. Ето, дамата хубаво са направили. Напаженете. Ето я. И попа хубаво също са го направили. Не е лош. Валето също. Не са лоши. Дизайна на високите карти. По принцип не става много хубаво ветрилото. Даже то не става ветрилото. Тук се получи горе-долу. Аз ли не мога да го правя. По принцип не съм добър на това. Разтилането се получава. Ето, обърнато как е. Разтилането. Някой път се пускате така. Това не ми харесва. За разбъркването нещо не би се получи, не знам защо. Не знам, аз по принцип не обичам да го правя така на ъгълчетата. Просто не обичам да правя на ъгълчетата, да си правя. Целите карти. Така. Ай, не ми се изкривява чак толкова много. Да се подразбира. Така. За фалшиво цепене, не знам. Трябва да го изпробвам и става горе-долу за фалшиво цепене. Не е лошо. Да. Не знам, хлъзгави ли са? Не са много хлъзгави, ето виждате, че се задържа. Докато на Shadow Master са хлъзгави картите, но то се свиква да ги хващаш. Приятел има за това знам. Разбъркването е това. Фалшиво цепене не става горе-долу, нали? Чукайте и да променя фалшиво цепене, което мисля, че съм си измислих. Обаче не мога да го направя като хората. Малко трудно се хващат картите. Не мога да го направя. Хубави са горе-долу. За жалост в този клип няма да мога да ви покажа как са направени жокерите, но в следващия преглед ще има и синьо, знам, едно и също е, но обичам да си правя така прегледи много. По принцип много съм използвал това тесте и виждате, че не е хубаво, защото виждате в краищата потъмнява изцялото. Ако ви покажа просто да сравните новото ми пятник. Виждате колко по-тъмно е. Синьото ми е това новото. Така. Един момент да си го проверя. Синьото. В принцип синьото ми е ново. Дадоха ми го за Коледа. Ще го оставя тук. На дизайн е същия на кутийката. Аз извинете, че забравих да ви покажа кутийката. Тук баркодът и номера. Да, напартам го. Показвам, извинете, баркодът и номера. Има ли разкриване на карти? Не, няма. Тук пише пятник, класик. От другата страна производител,
производителя. Можете да си позирате и да прочетете, но са много малки буквите. Не знам дали ще се види даже на клипа. Горе има пятник, пише. Общо взето това, на гърба виждаме дизайна на картите. И нещо пише. Не знам какъв език. Буквално двете стета са напълно еднакви. Ще го мръдна малко. То по-точно това беше за това тесте. Може и да направя друг преглед, обаче на синьото. Даже не може, аз ще направя друг преглед на синьото. И виждате, тук сега ще направя едно цепене, едно разбъркване. Как се получава? Горе-долу нещо ми се получи, ще го направя пак. Аз по принцип така си ги взимам за цепене, за разбъркване. По-дръбно. Нещо ми се получава. Но пък рънинката се получава, докато на това тесте. Ще направя техника за рънинката. За това разбъркване. Ето виждате, че не се растят много при рънинката. Докато при едни други много се разпиляват и трябва. Пак не се прецакаха. Ето тук това стана. Това беше от мен и чао!